Хора, това е единствено видео, което е без бекграунд, без нищо, само за да обясня ситуацията, нали, как започва всичко и докъде свърши. И да, защото много хора в момента, 950 човека са в шок и не знаят какво става, така нататък, какви са тия промени и така нататък. Сега ще обясня. Ако бъркам някакви думи или нещо такова, просто не съм спал от един ден и да. Да започваме. Нека да започнем, че първо имахме канал ProChris.bg, който, нали, този канал ProChris.bg, който бехме правили гейминг, пак видеа, но просто с всичко 3 в 1, нали, имахме гейминг, неща неща просто, нали, влогове и така нататък. А в този канал, лично в момента, който е ChillHypeX, нали, в момента как си е, повече няма да има повече промени, ще има само гейминг и влогове най-вече и стримове. Решил съм го повече лого, банер или описание глупости, име няма да смия. Това е последното ми решение. Ще моля да последват 51 човека, за да моля накрая да стигне 1000 абонати. И искам под това видео да пишете всички коментари. Харесва ли ви новата промяна? Искате ли... харесвате ли контента и така. Тук ще се снима най-често стримове, влогове и гейминг на стил Brainrot и на Roblox. Много рядко може да има други игри. И така. Така че вече аз съм ChillHypeX. Повече не искам, нали, да съм ProChris.bg, поради причината, че просто, нали, знаете, че всеки един ютубър, нали, рано или късно си сменя канала. Примерно, не искам да рекламирам, но примерно, айде Кралски, аз съм фен. Кралски, примерно, преди е бил там и имал канал с 1000 нещо абонати, нали, не знам как се казваше. Принципно знам, ама сега не се сещам нещо. Няма значение. И после съм го репортнали, доколкото знам. И сега си направи този канал. Просто вместо да си правя нов канал, просто реших да си продължа в този, защото си ми е най-на сърце. Не искам да почна наново и искам просто да си продължа с този. Това е втората и последната промяна. Повече, нали, от тук нататък вече сме ChillHypeX. От тук нататък вече почваме само Roblox, стримове, влогове и много